Здравейте, прекрасни души! Аз съм Петя и съм тук на земята в този живот с моята душа близнак или така нареченият пламък близнак. И двамата се чувстваме изключително благословени за тази прекрасна емоция, която сме решили да преживеем тук на земята. А в този един от най-вероятните моменти на промяна в вибрацията на земята, в преминаването от трето в пето измерение, с една от най-силните енергии, които са връхлитали човечеството тук на земята. Днес искам да споделя няколко признака, по които всъщност може да разберете, че сте се свързали с вашата душа близнак. Тъй като получавам много въпроси относно темата, ще споделя всъщност изцяло личния си опит. Не се базирам на абсолютно нищо, което е писано по книгите и интернет пространството. Знам, че има много неща написани, но аз ще се концентрирам върху това, което всъщност самите ние преживяваме, защото смятам, че опитът е най-ценното и най-показателното. Може би, ако преживявате такава връзка тук на Земята, вие няма да преминете най-вероятно през абсолютно всички признаци и фази, които ще споделя с вас. Но аз споделям тук това, което преживяваме аз и Андре. Първото нещо ще започна от нашата среща. И мисля, че много хора си представят една такава среща между пламъци близнаци почти като някаква експлозия, като нещо много бурно и невероятно. Но всъщност нещата могат да преминат по съвсем различен начин. Точно напротив. По един много плавен, много красивен, много нежен начин. Като нещо, което идва съвсем естествено в живота ви. Като среща между океана и брега на морето. Както се сливат, все едно цял живот са се чакали. Нашата връзка, нашата среща всъщност се случи точно по такъв начин. Най-вероятно още от самото начало ще почувствате, че този човек винаги сте го познавали, но не по този начин, както е срещата с родна душа, а по-скоро като някой, който е изцяло във вашата вибрация. До такава степен, че всъщност вие по-скоро бихте почувствали своята вибрация в този човек. Срещайки се физически, също така, и оглеждайки се в очите на отсрещния човек, на вашия пламък близнак, много често всъщност вие ще виждате самите себе си. Аз всъщност така отключих и възможността да влизам в предишните си животи, да започна да си ги спомням, тъй като Андре по външен вид и очите му всъщност са изцяло същите,
по начина, по който изглеждах в един от най-важните си минали животи аз. И всъщност, оглеждайки се в неговите очи, аз си спомних много ясно този предишен живот и това отключи тази ми способност да влизам във времевото пространство по всяко едно време, по мое желание. И това е едно от нещата, които всъщност е много показателно също, че сте срещнали вашия пламък близнак. Тоест, духовно заедно вие ще започнете най-вероятно да отключвате неща, които дори не сте подозирали, че е възможно да развиете. Или всъщност дълбоко в себе си сте вярвали, че бихте могли да ги постигнете, но в момента, в който се свържете с вашият пламък близнак, тези способности ще започнат изключително бързо и с лекота да се развиват. За едно цял живот сте ги практикували. И това е така, защото вие всъщност ще започнете много интензивно да си спомняте, тъй като това са наистина практики, които вие вече сте преживяли и сте развивали в предишни животи. Дали отделно или заедно, това няма никакво значение, но важното е, че всичко това някакси изведнъж ще започне да се отключва във вас самите. Следващото нещо, което е изключително показателно, че сте срещнали своят пламък близнак, е възрастовата разлика. При повечето пламъци близнаци възрастовата разлика е изключително голяма. Започвайки от около 7 години до, чувала съм дори случаи с почти 20 години разлика. Също така много често явление ще бъде, че тази възрастова разлика много е вероятно да не се случва в стандартно приетите догми, т.е. мъжката част от тази връзка да бъде с по-голяма възраст, точно напротив, както и при нас. Аз съм с 11 години по-голяма от Андре и много често това се среща като едно типично явление. Другото, което също така е интересно в тази насока, е, че напоследък често попадам на пламъци близнаци, които са от един и същи пол. Като интересното е, че по-голямата част от тях са избрали да дойдат в този живот в женски пол. Като ако сте гледали предишните ми клипчета, ще разберете, че това е изключително свързано с женската енергия, която като цяло колективното човешко съзнание в момента тепърва предстои да вдигне, за да може мъжката и женската енергия на Земята да се балансират. Тъй като досега живеехме в общество, в което доминираше мъжката енергия, и за да се получи по-бързо този баланс, много от душите в сегашното си пребиваване на Земята, които работят именно за повдигане на това колективно съзнание, идват в женски образ, точно с тази цел, за да може да се подсили женската енергия и да се получи един по-лесен и бърз баланс. Всички тези
трансформации и начина, по който всъщност сме избрали да дойдем на Земята, е свързано с нещо много интересно и много важно. И това именно е разбиването и разкрепостяването точно на този вид табута и вярвания в обществото, в което живеем сега. Това е изключително важно, защото всяко едно такова разбиране, което е било пропагандирано до сега в обществото, с неговото падане, ние всъщност разширяваме хоризонта на нашето духовно разбиране за нещата. Защото реално погледнато, ние сме души и в висшите измерения, където предимно съществуваме, не съществуват никакви ограничения от рода на пол, възраст и каквото и да е било. И точно това, всъщност, много от душите днес са дошли, за да покажат и да ни научат, да ни накарат по-скоро да си спомним, че нищо от тези вярвания всъщност не е важно. Следващото много интересно нещо при срещата на пламъци и близнаци е най-вероятно да открият някаква връзка, която да левитира около рождената дата на един от двамата пламъци близнаци или дори на двамата. При нас това е рождения ден на Андре, който е на 14 октомври. Аз преди доста години реших от някаква просто вътрешна потребност и необходимост, или аз не мога точно да обясня защо, но просто знаех, че това е правилното. Промених всъщност датата, на която празнувах именния си ден. Тъй като по църковния български календар аз реално мога да празнувам именния си ден на Петров ден или на Петков ден. И дълго време от малка празнувах винаги на Петров ден. За мен това никога не е било толкова важно, но някак си се чувствах свързана дълбоко в себе си с Света Петка. Още повече, че това е светицата, която е обявена за хранител, за символ на града, в който съм отгледана и израснала, Нова Загора. И някаква такава вътрешна потребност ме караше и ми казваше, че това е денят, който е много по-важен за мен. И аз в тинейджърските си години, всъщност, което е било малко след като Андре се е родил, реших да променя този ден и започнах да празнувам единствено и само на Петков ден, което всъщност е рождената дата на Андре. Такива съвпадения са изключително типични при двойките пламъци-близнаци и те съвсем не са изненадващи. С времето всъщност двамата пламъка-близнаци ще откриват все повече такива съвпадения, които са имали в живота си до сега, и ще откриват все повече допирни точки. Много е вероятно и двамата още от съвсем малки да са имали всъщност вярата и знанието, че друго такова същество на Земята съществува, което да е същото изцяло като вибрация и същност като тях. Аз от съвсем малка всъщност знаех, че такова същество съществува
някъде тук. И това всъщност с годините ми причиняваше изключително голяма болка, защото всеки един човек, с който съм имала някаква връзка, който срещах в последствие, не удовлетворяваше тази потребност и това мое усещане. И това ми носеше много дълбока вътрешна тъга. Същото се е случвало и при Андре. Той още също от съвсем малък е знаел, че някъде тук, някъде там в пространството, тук на Земята, има друго такова същество с същата вибрация. И свързването ни най-накрая всъщност обясни по много логически и естествен начин това вярване, с което сме живяли цял живот. То не е просто вярване, това е всъщност едно много дълбоко вътрешно знаене, което идва като резултат от интуицията вътре в нас. Друг белег, който всъщност доста неочаквано всъщност ни посрещна нас, е, че срещата на пламъците близнаци съвсем не е една безболезнена среща тук на Земята. Точно напротив. Тази среща в първоначалните им моменти, които могат да бъдат доста продължителни, в зависимост до каква степен духовно всеки един от двамата е работил върху себе си и е изчистил духовните си блокажи. Ако тези блокажи не са изчистени, това, което вашият пламък близнак ще направи, е да изкара на показ абсолютно всеки блокаж енергиен, който сте натрупали в себе си в най-дълбоко ниво. Тоест, това същество ще изкара от вас абсолютно неподозирани понякога неща от вас, които до голяма степен ще засегнат и егото. И тези неща всъщност са неща, които би трябвало да се отработят. И вашият пламък близнак ще продължава да ви преследва и по най-неудобния начин да изтръгва всякакви такива блокажи, докато те не бъдат изцяло изчистени. Забравете за илюзията, че една такава връзка може да бъде приятна в началото. Със сигурност ще ви изкара от зоната ви на комфорт и ще ви покаже съществуването на много други неща, за които не сте подозирали. Ще ви научи изключително много на това, кое вие всъщност сте, самите вие, дълбоко в себе си. Обикновено при връзката на пламъци близнаци, единият от тях е прекарал много по-голямо време на Земята, докато другият в по-висшите измерения. При нашата връзка аз съм тази, която е прекарала повече време на Земята и поради тази причина всъщност съм дошла първа тук на Земята. Защото това ми е дало възможността да си спомня много от земният живот, който е изключително неприсъщ на Андре, и аз всъщност му помагам той да си спомни тази част от земния живот, защото той доста време е прекарал в горните измерения след последния си живот тук на Земята. Това е много типично нещо при връзката на пламъците близнаци, но нека това не ви отчаива.
намерете начин да бъдете честни един с друг, говорете, това е най-важното. Изказвайки абсолютно всичко, което се формира в нас дълбоко в сърцето или в мисловната ни дейност, всъщност ни помага също така за изчистването на блокажите. Той от друга страна на мен изключително много ми помогна по-бързо и по-лесно да се свържа с този духовен център от самата себе си, който винаги е бил в мен, но който съм блокирала поради една или друга причина. Съответно, да си спомня и да развия способности изключително бързо, именно благодарение на нещата, на които той ме научи. Той ми помогна да се спомня изключително детското в мен, първичното. И това всъщност ми помогна да се изпомня каква е моята истинска същност и моята истинска причина за пребиваването ми тук на Земята. Също така връзката между пламъци-близнаци ще познаете и по това, че вашият пламък-близнак ще ви помогне също така да преодолеете абсолютно всички страхове в себе си. Без значение дали това ще бъде един болезнен или един подкрепен начин. Със сигурност пак няма да е изключително приятно, тъй като страха е един блокаж върху сърдечната чакра. Но в същото време вашият пламък-близнак ще ви дава толкова много любов, и то любов, която никога до сега не сте изпитвали към друго същество тук на Земята. Вие всъщност ще усетите любов от едно съвсем различно измерение. И по това много ясно може да познаете и да разберете, че човекът, който сте срещнали, е всъщност вашият пламък-близнак. И най-важното е, че вие просто с цялата си същност знаете, че това е вашето отражение. Това е вашето допълнение. Това е тази частица от вашето висше аз, която винаги сте търсили и някак си винаги ви е обягвала. И сега тя си идва на мястото, точно като последното парченце от пъзела на вашата същност. Също така, точно поради тази причина, вие ще разберете, че тази душа е именно вашата душа-близнак, тъй като колкото и да сте еднакви по вибрация и духовни разбирания, толкова и различни най-вероятно ще бъдете в земният живот. Аз, например, пиша с дясната ръка, използвам изключително дясната си ръка, Андре използва лявата си. Аз изключително много харесвам реда и подредеността на нещата, докато той е в едно малко по-хаотично разбиране на нещата. Тъй като той изобщо през повечето време не е тук на Земята реално. Той почти постоянно е във висшите измерения и много от тези земни неща реално на него са му чужди. Но точно за това идвате толкова различни, за да може да постигнете един баланс във всички тези неща. Когато има твърде много затрупаност на вещи, всъщност се получава затрупаност на енергия. Точно пък в този аспект той ме балансира до голяма степен, тъй като аз се научих
да се освобождавам от старите вещи, от материалното, защото те не ни носят нищо по абсолютно никакъв начин вибрационно. Вибрационно всъщност ние ги зареждаме и когато ги трупаме, всъщност ние трупаме емоции, спомени и неща от миналото, които не са ни необходими. На нас не е необходимо да живеем в настоящето. И всичко това се балансира в една такава двойка, в едно такова преживяване. Искам също така да отправя послание към абсолютно всички, тъй като повечето от нас имаме своя пламък близнак. И не е важно всъщност дали вашият пламък близнак ще бъде тук на Земята или той или тя се остава във висшите измерения, докато вие в този живот сте на Земята. Това не би трябвало да ви обезкуражава по никакъв начин. Вие не сте сами, вашият пламък близнак е винаги постоянно над вас и той бди като един ангел-хранител над вас. Вашата свързаност е безкрайна и безконечна. И любовта, която получавате един от друг, е валидна без значение дали двамата сте тук на Земята или не. Свързването на Земята между двамата пламъци близнаци се случва изключително рядко, но в този момент на енергийна трансформация тук на Земята, сега, през която преминаваме абсолютно всички, сме избрали повече от нас да дойдем точно в тази двойка, в този порядък със своя пламък близнак тук на Земята. И това е с причината, че всеки един, работейки от нас върху себе си, повишавайки своята вибрация, без значение как, чрез какви практики и по какъв начин, всяко едно такова повишаване на вибрацията всъщност допринася за повишаване на вибрацията на колективното съзнание. И повишавайки вибрацията на колективното съзнание, подпомага повишаването на вибрацията на Земята. И подпомага трансформацията, през която минава Земята тук и сега, да стане много по-бързо и по-безболезнено. И това е по-голямата причина, поради която повечето пламъци близнаци са решили да дойдат в двойка на Земята точно сега, защото заедно те всъщност ще успеят да повишат вибрацията си един с друг много по-бързо, докато ако бяха дошли самостоятелно на Земята. Абсолютно всеки от вас може да се свърже със своя пламък близнак. И основната тайна в това всъщност се крие в отключването на сърдечната чакра, на любовта в вашия център на съществуване тук на Земята и изцяло. Това е всъщност центъра на нашето енергийно поле. Центърът на божественото, което живее във всеки един от вас. Защото вие сте божественото само по себе си. И свързвайки се с него, с вашето истинско аз, с вашата истинска същност. Любовта. Това сте вие. Това сме всички ние. Безкрайно много ви обичам и ако имате въпроси, може да се свържете с мен или да пишете коментар. Ще отговоря на всички. Обичам ви!